приключи събитието. Добре сте дошли. Не съм сигурен дали ще го повторим като фестивал. Много съм сигурен, че всички, които са тук, са го обичали достатъчно много, за да го уважават и за да го обичат. Сега ще ви пуснем една много кратка малка презентация и след това започва големия рок.
ще ви посвирим. И ще обявят предварително парчетата, които ще изсвирим, за да не се обявява всеки път едно след друго. Всъщност първата песен се казва Балада Статко, която точно преди малко чухте. Ще се опитаме да импровизираме поне 40-50 на 100 да е 1:1. Не знам дали ще успеем, но така или иначе сме решили да ви свирим. Второто парче се казва Проект. Доста от вас го знаят. Следва типичен траш и разбира се преди това от телефона му така се е наименуван 126. И петото нещо, което ще ви свирим, всъщност е на това момченце вдясно от мен. Аз съм го казвал, нямам кръвен брат, но ако имах, щеше да е още повече от кръвен брат. Ето от мен. Християн Захарев, за което съм много благодарен, че страшно много влезе в това и реши страшно много да помогне. От басист стана китарист, много добре се справи. Искам да благодаря на това приятелче Ивайло, който буквално хваща китара от няколко месеца, той се справи много добре. И уния си пътяги там от Стара Загора, с които свирих до преди месец. Група си бенд от Стара Загора. Момчета, здравейте! С вас после ще свирим на сцената. С вас малко по-късно. След като приключим с петте неща, които обявих, после ще свирим още три. Първото също е на Славян. Чисто хеви, 111 се казва парчето, после преминувано с текст от Дидо, за което страшно много благодаря, че измисли и вкара текста толкова добре. Hard Hops се казва парчето. После имаме два кавара на Bullet for My Valentine, любимата банда на Славян, които ще чуете. И Орбитрил се казва първия, втория Пов. Така, приятно слушане.